Здравейте! Чудите се как да привлечете рибата по-бързо и ефективно? Нашата серия от пушеци е точно за вас. Тези шишенца са на рафтовете в магазините в цяла Европа. Казали се по водоемите на целия континент. Пълна гама от цветове и аромати. И най-важното, този пушек няма да се отмие още преди да е стигнал дъното. Защото е гъст, тежък и прилепва перфектно към вашата хранилка. Търсете ги в близкият магазин или онлайн на madix.bg.